Моралният предприемач, според мен, е такъв, който печалбата му извира от това, че продава стоки, услуги на своите клиенти и го прави в състезателна среда. Тоест не такъв, който се възползва от някакви привилегии, а такъв, който печели, състезавайки се с другите и успявайки да донесе някаква полезност на своите клиенти. Когато говорим за идеята за предприемач, позитивите са това, че той е работлив, че поема риск, че е дълновиден, т.е. може да предвиди какво е нужно на потребителите, да предоставя съответните стоки и услуги. Т.е. когато говорим за идеята за предприемачество, по-скоро излизат положителни неща, когато са извън конкретната среда в България, извън това кой е богат и кой е беден. На практика 3/4 от хората в страната вярват, че богатите предприемачи са нарушили моралните принципи или по някакъв начин са се възползвали от първите години на прехода. Това срива в някаква степен доверието в предприемачите и дори на въпроси бихте ли искали да бъдете предприемач, ще бъдете ли горди, ако вашите деца станат предприемачи, пак се виждат доста негативни отговори. Думата, която най-видно излиза, е думата експлоататор. Тоест някой, който стъпва на гърба на другите хора, използва техния труд и на практика използва тях, за да спечели. Това е свързано и с идеята, че предприемачът трябва основно да създава работни места. Това е нещо, което произлиза от средата, в която живеем. То очевидно не е ирационално, т.е. то е свързано с реални неща, които са се случили по време на прехода. И пак казвам, не е обвързано с неразбиране на икономиката или на предприемачеството, а с средата, в която живеем и това, че тя е била изкривена, т.е. тя е по-близо до клиентелизма или кроникапитализма, т.е. там, където говорим за привилегии, за връзки, а не до капитализма в чистата му форма, където говорим за състезания и за умения. Видимо и интересно е, когато запитани характеристики на предприемачеството, с какви думи го свързвате, повече отговори получава думата корупция, отколкото думата иновации. И това може би е ключово за нашата страна, че предприемачите в средата, в която живеем, са свързани по-скоро с корумпиране, получаване на привилегии, близост до властта, а не толкова с развиване на идеи, иновации, започване на зелено и откриване на нови неща. Тоест, идеята за предприемача като откривател в България е трудно застъпена. По-скоро е застъпена друга идея, която е обвързана с предприемача, който нарушава морални принципи. По-важният въпрос от тук нататък е как ще променим средата, така че повече да се проявяват уменията и да има повече състезания, а по-малко да говорим за привилегии и хора, които, нарушавайки моралните принципи, са успели да се поставят в по-добра позиция. Предприемачът. Това е истинска професия или просто дума в България? И има ли бъдеще предприемачеството у нас? Нека разберем. Това са хората, които всъщност развиват нашата държава и имат собствен бизнес. Това е човек, на който не му липсва акъл и хъс, за да разбере кой от какво се нуждае, кой какво предлага и да събере интересите им помежду им. Предприемачеството е свързано с мениджмънта. Това е да предприемеш, да отвориш фирма, да развиваш дейност. В чужбина това е много престижна професия. За в България може би малко непочтена. Това са хора, които имат достатъчно интелект да умеят да владеят средствата и финансовите си задължения. Предприемач е човек, който не очаква друг да го храни. Предприемат нещо. Едната функция да си набере персонал, хора, които ще работят, и втората да си намери капитал. Чакайте сега. Предприемач. Добре, например, имаш 100 000, например. И, например, знаеш, че лихвата, например, тази година в някоя банка ще е 10%. Примерно ти ги влагаш и после получаваш, например, 200 000. Горе-долу това е един вид като приемачество. Те преди работят като управител на някаква фирма.
и я развиват и след това продават. Кои са факторите, които са формирали вашето мнение за предприемачите? Ако човек чете и се образова, така или иначе. Имал съм пряк контакт с много предприемачи и затова съм си извадил такова мнение. Не са много, никакви. Просто съм дочул от някъде за предприемачеството и... Имате ли доверие на предприемачите? Да, изключително голямо. Те са гръбнака на икономиката, какво означава дали им доверие. Ние сме на 14, не знам. Бихте ли станали предприемач? Бих станал след време. Не, на тая възраст не. Защо? Защото смятам, че не мога да се справя. Това е професия, която ти дава възможност да печелиш повече пари, отколкото на стабилна заплата. Какви умения трябва да притежава предприемача, за да бъде успешен? Най-вече е да вярва в себе си, да вярва в каузата си. Първо някаква идея трябва да има и сили, за да я осъществи. Да менажира хора и да може да поема отговорности. Оттам някакси идейно да стигне до средствата. Каква е формулата на успеха? Няма да кажем, защото ако кажем всички ще успеят, ще запазим тайна за нас. Като ме гледат, още не съм открил. Като открия, може би ще съм в някаква Бентли, може би. Много работа. Добър или лош герой е предприемачът? Добър. Защо? Защото не трябва да има лоши герои в нашето общество, затова е добър. Добър е. Защо? Защото се мъчи много. За кого се мъчи? За себе си. Предприемачът е човек на... Човек на личната инициатива. Човек на Тодор Живков. Човек на идеите, на мечтите, на въображението, на нещо надматериално. Аз ако съм предприемач, може би ще бъда човек на живота. Основният фактор за формиране на образа на предприемача в обществото са медиите. За да проверим какъв е събирателният образ на предприемача, анализирахме близо 400 текста, в които се споменава думата предприемач, публикувани в български онлайн медии за период от 3 месеца, от края на юли до октомври 2014. Какво стои за тези думи? Виждаме неравномерно отразяване на темата с няколко много ясни изразени пика на медиен интерес. Най-изявеният пик от средата на август месец показва един много основен щрих на медийния образ на предприемача – криминалните новини, свързани с предприемачи. В случая става дума за побой над пловдивски строителен предприемач. Също важен аспект на образа на предприемача са неговите посланици. Тази мрежа показва хората, които в медиите са описани като предприемачи или експерти по предприемачество. Те са представени от червени кръгове, като по-големите се отнасят до личности, чието имена са споменавани в повече на брой новинарски текстове. Зелените квадратчета в мрежата пък показват онлайн изданията, които ги цитират. Колкото по-дебела е стрелката, свързваща квадратчето на дадена медия с кръгчето на някой цитиран предприемач, толкова повече новини се отнасят до него. Тази на пръв поглед много заплетена мрежа всъщност ни показва едно реално ограничено ядро от едва няколко големи кръга или предприемачи, споменавани най-често в медиите. Основните от тях са свързани с споменатите вече криминални новини, оформящи образа на предприемача. В това число убитият предприемач Семко Семков, пребитият Тодор Коев, издирваният от Европол строителен предприемач Стоян Александров Джимито, обвинявания в измама строителен предприемач Явор Блъсков. Наред с тях, другите най-споменавани личности в анализирания период са руско-френският социален предприемач и активист Николай Кобляков, поискал политическо убежище в България, и британският предприемач Ричард Брансън, с когото са свързани различни любопитни новини. Периодът на наблюдение включва също предизборната кампания и парламентарните избори през октомври. Това обяснява централната позиция на депутата от реформаторски блок Гроздан Караджов, когото медиите представят и като предприемач. Стартъп предприемачеството е далеч по-слабо засегнато в образа на предприемача в българските онлайн медии. Само 3% от всички текстове, публикувани в едва 6 онлайн медии, говорят за стартъп, въпреки че в периода на наблюдение попада и проведената в София стартъп конференция Next. В обобщение, българските онлайн медии ни показват един фрагментиран и противоречив образ на предприемача, отразяван при конкретни събития без стабилен последователен интерес, в който основна роля играят криминалните новини. Опитът на предприемач се посочва като ценен при влизането в политиката. Големите успешни истории обикновено са на чужденци.
предприемачество по време на комунизма? Разбира се, има, защото то не може да бъде унищожено. Макар и да е забранено и да е криминално престъпление, в крайна сметка частната собственост не може да бъде унищожена дори от комунизма. И винаги има хора, които по някакъв начин успяват да открият някакви възможности. Мога да дам пример със себе си. Аз разкрих едно място в бившия Съветски съюз, където доларите бяха относително ефтини, много ефтини в сравнение с целия соцлагер. И се получи, че тогава, когато купуваш там долари, в България джинси и ги продаваш обратно в Съветския съюз в Тольятти, печалбата е срещу $7 джинси ги продаваш за $235, което си е в края на краищата предприемачество. Това е международен арбитраж, това е откриване на възможности. Разбира се, това е нелегално. Ако те хванат, отиваш в затвор. В образа на предприемача тогава не е по-различен от сега. В България господства мнението, че така или иначе, тогава, когато живееш добре, тогава, когато си богат, аз като студент бях по-богат, отколкото съм сега, в общи линии това е нещо нечестно. Но всъщност, това, което прави предприемача и тогава и сега, е да обслужва интереса на потребителите или така наречения потребителски излишък. Хората плащат тази разлика между 7 и $235, защото имат голяма нужда от това, което търсят. Разбира се, тогава, при социализма, има и някакво държавно организирано предприемачество. Аз съм правил изследвания на консервната промишленост и по някаква случайност познавам откривателите на чушкопек. Това, което хората знаят за чушкопека, е, че могат да си печат в къщи в една малка такава кутийка, да речем до 10 чушки. Но всъщност истинският чушкопек е за около 200 чушки. Държавното предприятие Булгарпрод произвежда печени чушки, консерви и разни други такива неща и ги продава на много несофистициран пазар, какъвто е този на Съветския съюз. Затова, защото този пазар не е просветен, тези хора, откривателите на чушкопека, не могат да направят добра печалба, нито пък предприятието може да се съревновава така, че да непрекъснато усъвършенства чушкопека и съответно рецептите, които се осъществяват, които се приготвят с помощта на чушкопека. Защото никой няма да купи консервите, ако те не са вкусни. Никой не може да накара купувачите да го направят това нещо. При социализма има и едното и другото. Забранено е предприемачеството и има насилие над купувачите да купуват едно и също. Съответно, едно и също, което им се предлага. Съответно има дефицити, съответно няма цени и затова, защото няма цени, парите са лотарийни билети. Тоест, ако имате пари и случайно намерите тоалетна хартия в магазина, вие ще си я купите. Но ако има банани, вие може би ще купите банани. Но това е чиста случайност. Това е като лотария. Посланието към днешните предприемачи, аз не знам дали той специално към предприемачите, той към всички хора, онова, което помага на хората да живеят по-добре, е да обслужват интереса на другите. Има два начина да живееш по-добре. Единият е да служиш на другите, да им предлагаш нещо, което те търсят и искат да купат, а втория да грабиш от тях. Вторият начин е лош.
Какво е предприемачеството и какво е да си предприемач? Следва ли да правиш пари, за да си предприемач? Необходима ли ти е технологична иновация? Какво всъщност е да си успешен? Създателят на любимата ти сладкарница предприемач ли е? Дърводелеца или художника, които продават създадените от тях произведения, предприемачи ли са? Създателите на любимите ти услуги, предприемачи ли са? Ти предприемач ли си? Предприемачеството е изключително трудно за дефиниране понятие. За всеки от нас различни хора могат да бъдат определени като предприемачи. Проучвания показват, че предприемачеството включва процеса по търсене на пазари за нови стоки или услуги, но не винаги предлага създаването на нещо ново или иновативно. Пазар за нови стоки или услуги е група от хора, които имат определена нужда или желания, за които са готови да отделят своето време или пари. Дали всеки от нас може да бъде предприемач? Да, разбира се. Всяка голяма компания е била малка. Най-известните предприемачи в света са започнали с малки идеи и са продължили да се развиват. Например, Ричард Брансън е започнал с продажбата на коледни елхи. Различни ли са предприемачите от нас? Как хора без специализирано образование и без пари създават бизнеси за милиарди или променят света към по-добро? Как хора, които с нищо не са по-различни от другите около тях, успяват? Изследвания показват, че хората, които създават най-бързо растящите компании в света, обикновено не създават нова технология, а използват вече съществуващи такива. Започнали са без формално планиране, проучвали са пазара в крачка, без съществен опит в създаването на бизнес. Започнали с пари от семейството, приятели, познати или кредити. Но защо дадени хора успяват, а други не? Отговорът на този въпрос е начин на мислене. Това са личните ни вярвания и допускания, които ни карат да правим определени избори, а тези избори водят до определени действия от наша страна, които пък водят до дадени резултати. По обратния ред, ако резултатите не съответстват на нашите желания, следва да променим гледната си точка към света. Какво ни е необходимо, за да сме успешни предприемачи? По всичко казано до тук, рецептата изглежда проста. Да създадем продукт или услуга, които хората обичат и са готови да отделят за него своето време и пари. Най-лесно е да създадем такъв продукт, когато правим това, което можем, обичаме и преследваме мечтите си. Много успешни бизнеси са започнали като хоби, което се е превърнало в доходоносен бизнес. Казвам се Симеон Янчев, на 37 години. Основател съм на Robotev.com. С 6-7 години вече се занимавам с хоби роботика, интерактивни проекти. Започнахме като онлайн магазин. Внасяхме части за хоби роботика и постепенно почнахме ние да правим и да осъществяваме проекти. Малко преди да направя сайта си търсех хоби и реших, че ще се уча да програмирам. И си изтеглих няколко самоучителя от интернет, но на 6-7 урок реших, че ще ми е много скучно да намествам пиксели, а ще е много по-интересно да пишеш код на компютъра, но резултатът от него да е в физическия свят. И тогава ми светна, че всъщност искам да се занимавам с роботика и си казах, супер, нали, това е моето хоби, сега ще влеза в интернет, ще си купа някакви комплектчета, ще намеря информация и ще почна да си играя. Почнах да търся в интернет комплекти, роботика, цени и магазини, нищо. И бях втрещен, това се случва 2008 година. И си казвам, как е възможно 2008 година в България, нали, не само аз, но никой не може да влезе в интернет и да си купи реално части за хоби роботика и така влезах в Google и в чуждестранни сайтове. Започнахме с минимална инвестиция, нали, сайта си го написах сам. Първоначално склада ни се побираше в една кутия за обувки. Така че инвестицията беше наистина минимална и работех на пълен работен ден на друго място в началото и това беше нещо като странична дейност. Един от първите роботи, които си направих, беше такъв за следене на линия, но това е комплект, който се продава готов и с него за не повече от 3-4 часа човек може да си направи робот, който да следи линия. Реших да напусна старата работа най-вече, може би, защото виждах, че посоката, в която шефовете ни теглят компанията, не е правилната. Имаше други хора, които се опитваха да завъртат руля в другата посока, но не успявахме и виждах, че няма да успеем. Може би това е основната причина. И това е голямата разлика, нали, да работиш някъде на трудов договор и сам да отговаряш за всичко. Имаш тази свобода сам да решаваш на къде да се движи кораба, но съответно носиш и много повече отговорност. Нямам някакви планове, дори вече 6-та година
си признам, че нямаме бизнес план и нямаме някаква стратегия, ясно очертан си кажем, тази година трябва да имаме толкова оборот, толкова печалби и следващата година трябва да наемем още толкова хора. Не, просто нещата се преценяват на момента. Идвам с огромно желание. Тук седа до късно. Нещата, които се случват, са различни. Всеки ден има ново предизвикателство, нови проекти, нови хора, с които да си говориш. Не съжалявам. Така да се каже, наистина няма сигурността, защото осъзнаваш, че след 2 месеца може да се случи нещо и цялата организация да рухне. Но определено е по-интересно и за момента не виждам смисъл да променям каквото и да е. Наистина, ако гледаме просто една равновесна система на търсене и на предлагане, където ролята на място за предприемач почти няма, има място за оптимизатор, има място за менеджер, то тогава много лесно можем да харесаме идеята за социализма, например, тъй като там наистина имаме познание, знаем, че трябват обувки, знаем на колко хора им трябват обувки, знаем как трябва да се произведат тези обувки и изглежда като логично да назначим един менеджер, един бюрократ, който да го направи по най-ефективен начин, без да прехосваме ресурси в някакво безсмислено състезание. Функцията на предприемача, разгледана под един различен ъгъл, както например го правят всички австрийски икономисти, е много по-различна. Тоест, той вкарва динамиката в икономиката, той носи развитието, било то така наречената бдителност за печеливши възможности, както го нарича Кирзнер, или съзидателното разрушаване на Шумпетер, което е именно тази промяна. Старото се отива, идва нещо ново. Точно този тип разбиране за икономиката обяснява защо всъщност едни общества са богати и се развиват и постоянно откриват и се появяват нови неща и защо други общества, които изглеждат по-организирани, в които несигурността като че ли я няма, всъщност в крайна сметка са по-бедни и се радват на по-малко разнообразие. Това е голямата наистина разлика между социализъм и капитализъм, че в едната система уж няма риск, което е доста измамно усещане и то води до липсата на развитие, а в другата система има риск, видим, и той се поема от точно тези хора, които рискуват своето време, своя капитал, своите усилия, за да се опитат да на практика приложат своите идеи. Така че ролята на предприемача, както и да бъде разглеждана, трябва да я поставим винаги в условията на един несигурен свят и да знаем, че точно предприемачът е този, който поема несигурността на своите рамене. И това, което извира от неговата работа, са повече възможности. Тоест, той не е просто производител, за нас той е производител на възможности.